hour and 30 minutes. These features may differ from aircraft that you have flown on before. Please remove headphones for this demonstration. All emergency exits are indicated by a red exit sign, and the footpath markings will guide you to the nearest exit in an emergency. The exits are located on both sides of the aircraft, at the front, in the middle, and at the rear of the cabin. All exits are also shown on this. Всички изходи са позначени също и на картата за безопасност. Най-близкият изход може да е и зад вас. В случай на евакуация, вие трябва да оставите целия си ръчен багаж в самолета, за да заключаете вашия предпазен план, поставете металната част от катарамата и затегнете предупредителите свободния край. На този тип самолет от изключителна важност е да следват кабинните знаци и инструкциите на екипажа. Бихме желали да ви напомним, че пълшенето не е позволено на нито едно място на борда на самолета. Вашия багаж трябва да бъде прибран в багажните отделения над вас или под седалището пред вас и не трябва да блокира кабината пътека или изходите на самолета. Сега молим да се уверите, че вашият предпазен план е заключен и пристегнат. Yeah, I'm going to
Again, ladies and gentlemen, Ryanair operated by Bliss to line the boat from you to Treviso Airport, where the local time is. Köszönöm, hogy megtaláltad.